И здравейте хора, днеска аз и това, не знам, че ви остава канала в заглавието, ще цъкаме Overcooked 1, както можете да видите. Надяваме се това видео да ви хареса, ако ви е харесало, лайкнете, за да можете да, да ми кажете, за да можете да ми кажете дали самата поредица ви е харесала и да продължавам. Пък ако ви е харесало, се абонирайте за канала с камбанка, за да не изпускате видеа още на тази поредица или на други подобни поредици. Долу в описанието ще остава линк към неговия канал и може би към още плейлисти. Може би. Нека почнем с играта. Ако ще ти върви така с 15 FPS началото. Нормално. Чакай да сме. Да! Много ясно ме, брат. Fucking live commentary. In the soon distant future. Това сега ще правим индийски Let's go, obviously. Alija, go, what the fuck is going on here? Why are there meatballs? Well, this is it. The end of times. The beast is approaching, and so we must act. You are all that stands between the Onion Kingdom and total annihilation. Arf! Kevin is right. We must work together to feed the bear. Did you feel that? I'm very good at acting with an Indian accent. Oh no, what the fuck is this bowl? Lala, what are you doing? Are you the boss from my kitchen? Oh no! This motherfucker has and I ever baking has a looking. We must act quickly. Ама аз този път къде ще бъда? Аз съм този път тука. Да, аз този път съм тук. За това... Чопвай. О, с контроли, бе. Ей. Дай ми още минар. Не бе, идиот, не това! Гледай си работа. Така? Да, шой. Контролите са навсякъде. Там да си много добре. Но. Даже не го навязва, идиот. Знам. Ето тук. Мокни, контролите са ужасни. За мишка и клавиатура. Don't you swear in my channel, it's family friendly. Don't believe it. Don't believe it. Bro. Капанар. Я не опише. Точно така ще ти казвам. Те два картофи, бе. Да бе, само картофи. По-скоро ще правим суши. О, сега не тя е... Оу, шит. Се тя само такива. Трябват ни само селери. Не, само две по-дава. Само селери! Дабъл поинт справи само. Абе, давай го, бе! Тупак. 2 points, дават му и... Нищо, ние ще се справим. It's not good. The beast cannot be satisfied. Wiggle into the portal. Виждам дали е рекорд. Controls. Agreeing. Че та пречука! You must strike out into the Onion Kingdom. Travel far and wide. Hone your skills, master the ancient art of cooking.
Only then will you be ready to save this world from its dark future. Be brave, my friends, and good luck. Гледай го. Сега. Той е везинан такъв идиот. Бле, it's a raccoon. Няма кой. Не! Суп! Соп. Супа. Соп. Сега какво тя да правим? Get this shit. Абе, тапанар, отивай на котлона и ми давай. Къде е котлон? Ето там. Абе, тапанар, ето ти го котлона, ти си много малумно същество. Да, малумен съм. Давай ми още onions. Give me the onions. Ти е идиот. Още един. Още един само. Абе, не е готово, бе! Имаш таймерче отдолу. И като се напълни, готово. Слагай го до него. Така, дай ми го са. Добре, или така става. Още ни пият. Може един ще. I need more чини. Май. Ще кемпа на чиниите. 30 plates. Утилически. I know. Айде, бе. Трябва да контрол и тук ли. Ето. За малко. Контрол. Просто го сложи на чинията! Не, още един onion ти трябва. Ето, навирай го вътре. Тя да гледаме Еврогидиан. Не. Нарежи го това, бързо. Що пък не? Що така, ама не ми даваше надясно. Так ще е готина игра. Yes. Така. Ти. Не е готово още! Беше готово! Не! Ти не гледаш таймера, просто. Гледах таймера, беше малко. Имаш... Да, беше стигнал до края му после. Това е картофела. Лука, давай го. Държи това там. I know what to do. Той don't. Тъй къде ми го изслага? Много ясно. На майна си райна. И това няма да е Family Friendly канал вече. Моят канал никога не е бил Family Friendly. Така да не го такова. Там имам кинеза. Ето дашна. Няма да... Чиния имаш тука, идиот, пълна. 114. Не, 114 пак е това. Няма да минем. Минахме. Order failed няма. Не трябва да стигнем колко? 100 или 80? Няма, не. Това се не знае. Някой тялата е. Пак също. Давай ми, давай. Аде! Огън? Excuse me? Чопвай. Ето го оставаме ние. Дай ми лук! Ето ти го лука! Аз тук, значи тук оставам лука. Много е трудно. Аре, пуста! Мамата ти. Не! Огън! Да. Не, так му го отковах!
Да ти се не знае. Да ти се не знае на тебе! Що на мен? Оф, трябва да ги чопвам, човек, и контролите са на майка си в задника. Сега ми давай домати. Ти домати? Давай ми... Домати. Още един ми трябва. Ти си взел лук даже. Да, защото не ми трябва. сгориш, Трябват ми домати! I need tomatoes. Браво на момчето. Ето. Не бе, аз ще ги таковам, просто ги слагай тук. Ай. Ще ни тя и лук. Значи лука го слагаме тук. Горе. Аз не мога да го взема там толкова бързо. We need faster moves. Данки. Имай лука, бе! Еби се. Взимай чинията. Как ми дума? Точно не сме попадили, нищо не си го взе. Другото е лук отново. Дай ми чиния. Фак, къде са чини? Те са мръсни! Да, знам. Як ще са мръсни. Ето чиния, Ти никога не гледаш. Служи я там. Не си видял нищо. Да бе, и хората го видяха, има го на видео. Още една чиния ми трябва. Да бе, отивам. Дай да не подпалиш още едно нещо. Ети още едно. Значи... Почвам да свиквам с контролите малко по малко. Да, на теб. Долар тип. We need more onion. Ети. Дай. Има дай, бе! Значи... Ма не съм аз виновен. Взимай. Човек. Лук, ети лук. Има по-бързо. Да взема. Слагай я до мене, така. Да, ти се не знаете, тези хора... Гледай ги. Браво. Лук. Дай още. Лук. Аз съм читал. Взех. Не. Дъхме една. Нищо. Дай ме Справяме се окей, справяме се добре. Фак. Лук. Не, лук. Домати са. Другото домати. Дай го изхвърли. Домати. Не сме попали нищо този път. Затова рестартирах, нищо. Че справихме се окей, да, actually справихме доста добре. Мама! Аз искам още да играм. Защото фейлнахме, много сме бавни на това. Йеп. Ма има и in real life също сме Какво е бавни. първото? Мада, тука взимай ги тя дома. Аре бе! Майко. Чай да приготвя тука по-близо да ми е. Домати. Имаш две печки! Eat my Didi. Не бе, взимай това, аз ще взема. Бягай бе, как ме блоква. Чуй ме, значи...
Аз ще взимам това, аз съм сервитьора, става ли? Да, и още по-добре. Ти ще прави... Не бе, греш до нещо. Имаш 2 печки. Да, ама нямам още 2 ръце, за да мога да онивам. Вземи това. А, не! Вече те изпреварих. Слагай. Ето. Не, слагай тука. Това ме са много добре. Как те пляскам? Dashing Paler. Ерунги. Давай сервирай. Давай! Да ви такавам в такавате, дай ми onions. Onions. Онио? Ама sure is a bitch. Shut the fuck up. Домат. Shut the fuck up. Ти даже не сервираш. Аз искам... Давай пъхай го там. Има и другия. Need to be more efficient. We are like китайци във фабрика. Давай по-бързо. Бягай! Не. Много добре го сложи, бе. Да. Не! А, добре, имаме чиния. Ау. Как те припляснах 15 пъти. Пак! Значи аз съм... Аре бе, ще те буствам. А така, ще приплясквам. Как ми приготвя пожарогасителя? Не, shit, грешната неща взех. Има лука. 75, добре сме. Дай ми още един лукец. Няма никакъв смисъл повече. Пак, нещо да направим. Никакъв смисъл. Там за 5. Ама ние го надвишихме с 20, това е доста добре. Да, 26 даже. Let's go. Така. Ще да го едитнеш, нали знаеш? Да, знам. Още това ниво и го цъкаме. И го спираме видеото. Ако би бе. 20 минути, какво? Аз имам по 1 час видеа, Значи, usually. Домати, бе! Шо не ми ръба? Няма да ти отговоря. Няма да му отговоря. А така. Сега ми наеба камерата, не е окей, сме малко. Чакай. О, Шо отпазна играта, бе, тупус? изхвърли ги те, не ни трябват. Кои? Гърите за сега. Изхвърли ги, what the fuck? Там, такъв е този мап. От тука! I know. О, хана го. Сложи го в чиния. Давай, лук. Лук ми трябва. Трябва ти гъби, имаш 2 Още един гъбени. лук ми трябва. Вземи гъбата просто. Фак! Бързо го!
дай ми чини. А, не, тук имам. Гъби. Не, нямаш достатъчно. Аре, слагай. Окей, сега. Окей. Тогава Стип. Имаш достатъчно гъби. Нямаш ли тя беше? Имам. Не, има още един гъби. Много обичат гъби, бе, много гъболюбни. Пак се сменкаме! Кой го? Пети казан. Казанче. Чоп. Пич игра без да си даш никъде да се... I know. Чини! Ма те са чисти и не ги дават. Те в морето ги ядат. В морето ги имият. След малко се сменяме. Значи, коя е другата оза? Окей. Не бе, играта не е готова! Опа. Бързане. Много бързаш. Там ми си имал гъба. Супата ще изгори. Don't stress me, motherfucker, I'm концентриран. Ето над клиер. Значи, просто тя домат. Не е готова! Мамата ти, аре, вземи я, бе! Как да я взема? Не на тебе, на мене. Защото моят герой е аутизъм. Аутизъм. Той е соп. Чиния! Ти си идиот, махни ги тея! Не мога. Нищо. Абе, еби се в газа, бе! Давай! Много благодаря. Аре, вземи и то казан. Тот си некадърно. Хопа. Даже не можеш и да режеш. Унио и не ми дава да взема казана, защото за какво ми е да взем казан? Да вземи оняна. Не ни трябва, брат. Значи това да сгане ни трябва, fuck you. Опа. И оняна не свърши. Нормално. Домати има домати. Абе, този път се справихме много гадно, защото не знаехме мап. Точно се сготви. 200! 200. Не, баба ще сме. Ей го, как ме това? Абе, сме. One eternity later. Донасям това да се... Да, върно. Другата гъби. Тя е репитед, значи не е рандом. Ступите не са рандом. Ще научим атак патърна. Кринч. Бъде окей. Не, хванах ни. Тогава и още една гъба имаш. Ами ми е тилтнат с кадина ми е. Да го пъни. Бат. Дай слагай. И не римова заваре до Риме. Амено, рацире. На сери. Майка ти се насира всеки ден. Не! Майка ти. Не, аз... Вземи! Ето ти. Не е готова. Готова, взимай. Ева майката и на шибаните контроли! Дориме. Домат първо! Вземи домата. Ще изгорям. Няма да изгори. Браво, това не. Слагай, ще го навежа докато това. Ето чинията. Много е дразнещо как не ти дава да го дропваш.
беше заложени. За колко пари това? 23 ля. Дай ми гъбите. Ако мога да ги хвана. Едната е готова. Окей. Шумят се, бе. Аз се отказвам. Постоянно изхвърлям нещата, защото дашвам. Давайте много повече. Много готини контроли, брат. Наистина. Ето. Бързо дай чиния. Защото ми изгаря ръцете. Ти можеш да дропнеш дори да не е върху плот прич. Знам, ама отнема има дилей. Изгубих много отвън. Лотър. Прибери си пишката, Лотър. Пut your dick away. Time for that. Но. Давай просто. Ти си знаеш. Пак, той е лук! Належи лука? Това пра. Добре, не слушай. Ми, ще изгоди лука! Не мога навсякъде да огрея. Айде. Стъпна 200 бама нас. Айде! Just in time. Точни сме, бе! Най-накрая след 500 опита точно. Добре, хора. И това беше края на видеото. Абонирайте се за ето този топус до мене. Още нямам видео, ама той ще ми го прати и ще го посна и на моя акаунт също. Не. Майната ти. Направи собствено видео. Така. Прати ми просто видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, бийте един лайк. Ако не ви е харесало, може да си го наберете отзад. Ако ви е харесало, също може да се абонирате за канал с камбанка, за да не изпускате още от видеа или от друга поредица. Бай-бай!